Добро утро, вие гледате Събуди се. В следващите минути в ефира ни, макар и виртуално, ще лохаем много хубаво. Отправяме се към Южна Франция и Граса, за да се потопим в изобилие от приятни аромати. Малкото френско граче, което наричат световна столица на парфюмите, е побратимено с нашия Казанлък. Причината за това приятелство е българската роза, която влиза в състава на много френски парфюми. Бързам да кажа сега вече добро утро на Петя Желева, която вече ни очаква в една от най-старите парфюмерийни къщи в Грас, създадена преди 2 века и половина. Петя, здравей! Добро утро! В Грас парфюмите са в своето кралство. Тук се създават някои от най-престижните и популярни аромати в света. Във вековете назад обаче, преди появата на парфюмите, Грас е бил градът на фармацията. Заради изобилието от билки, растения и популярни треви, които са влизали в състава на много природни лекарства. Сега се отправяме на ароматно пътешествие в една от най-старите парфюмерийни къщи, създадена още през далечната 1747. На какво уха е любимият парфюм на Наполеон? В състава на кои популярни парфюми влиза българската роза и как сами можем да създадем своят парфюм мечта? Разказваме сега. Любовната история на Жан Дю Галимар с ароматите започва през далечната 1747. Парфюмерийната империя е снабдявала дори двора на крал Луи 15 с масла, мехлеми и парфюми от оригиналните си формули. 2 века и половина по-късно фамилията продължава красивата си история, започнала с парфюмирани ръкавици. Невероятната им семейна история започва с производството на кожени ръкавици. През 1747 година Жан Дю Галимар решава да парфюмира ръкавиците, които миришели лошо. Това са и първите стъпки в парфюмерията. Продавал е тези ръкавици на така наречените буржуа, стига дори до кралския двор. От билките и растенията, които използвал, за да ароматизира ръкавиците, правил и лекарства, с които лекувал децата си. През 17 и 18 век, за да прикрива неприятните миризми, френският кралски двор парфюмирал почти всичко. Крал Луи 15 настоявал ежедневно да се сменят ароматите в стаите му. Революцията в развитието на парфюмите идва с появата на одеколона през 1709, а златната ера в тази индустрия настъпва през 19 век с откриването на ароматните синтетични вещества, които правят парфюмерийния бизнес достъпен не само за елита. В миналото парфюмите са били много натурални, но изключително тежки. Химичните съставки са позволили тяхното олекотяване. На практика, преди да сме се парфюмирали с етерични масла, а днес правим композиции. Тази революция е дала шанса на милиони жени по света да имат достъп до парфюма, защото естествените аромати са стрували цяло състояние. Днес обаче натуралните парфюми се завръщат отново на мода. Преди няколко години, по искане на кмета на Грас, семейство Галимар приема предизвикателството да създаде парфюм, който би харесал на Наполеон. За да създадем този парфюм, надникнахме зад мъжа Наполеон, а не зад историческата фигура. Наполеон обичал конете, така че сложихме нотка от кожа. Обожавал е портокаловия цвят и виолетките. Добавихме и от тях. Императорът е бил известен почитател и на жените. Обичал е много през живота си. Жена си, любовниците си, майка си и сестрите си. Често подарявал рози на всички жени около себе си. Рози, които днес България подарява на Наполеон под формата на аромат. Българската роза е на особена почет в нашия град. Тук често посрещаме българи. След парфюма Наполеон решихме да създадем аромат и за любимата му сестра, принцеса Полин. Тъй като той е обожавал розите, направихме този парфюм много розов. Сложихме различни рози, сред които и розата от Казанлък. Този парфюм е символ на приятелството ни с България и макар, че никога не съм била във вашата страна, всеки път, когато усетя аромата му, ми се иска да тръгна към Казанлък. На нас обаче ни се иска да останем при Шантал, за да надникнем зад кулисите на парфюмерийната империя и да научим как се създава собствен парфюм с любими аромати.
Създаването на парфюма включва три етапа, които съставят пирамида. Най-отгоре са главните нотки. Те обикновено са леки и свежи и са първите аромати, които усещате веднага, щом подушите парфюма. Следват нотките, които формират сърцето му. Те издават неговия стил и характер. В основата на пирамидата са базовите нотки. Тях усещаме най-накрая, часове след като сме се парфюмирали, но те са най-трайни. След тези основни познания и избора на аромати, които да съчетаем, следва най-приятната част от създаването на парфюма. А за да се потопя в розовия сън, ще трябва да изчакам 3 седмици. Времето необходимо, за да отлежат добре ароматите в флакона. Нямам търпение да помириша парфюма, който Петя сътвори, а страната ни, освен с розите си,